уважаеми господин ректор, уважаеми господин декан, уважаеми абсолвенти, колеги и гости. Откривам церемонията по тържественото връчване на дипломите на випуск 2017 година на Машинно-технологичния факултет и имам честа да дам думата на ректора на Техническия университет София, професор Георги Миков, за кратко приветствие. Уважаеми господин декан, уважаеми колеги, гости, най-вече драги абсолвенти. В този хубав ден, изключително съм радостен, съм сред вас и да споделя с вас радостта да получите дипломата за поверена степен на висшето образование. Прекарахте няколко години в нашия университет, имахте възможността да получите едно чудесно инженерно образование, което ще ви даде прекрасна реализация за вашата бъдеща дейност. Искам първо да благодаря на вас, господин декан, на преподавателите от Машинно-технологичния факултет и на преподавателите от другите факултети на университета, които дадоха всичко от себе си, за това, защото вас, драги абсолвенти, да ви обучат и възпитат като чудесни инженери. Искам на второ място да благодаря на вашите родители за това, че ми се довериха, за това, че дадоха най-скъпото, което имат, това са техните деца, да ги обучим и възпитам. Искам да благодаря и на вас, драги абсолвенти, за стоицизма, който проявих, защото инженерство не се изучава лесно, а да бъдеш добър инженер е повече от призвание. Не забравяйте, че с тези дипломи обучението няма да свърши. То ще продължи през целия ви живот, защото образованието, това е една конструкция, начин на мислене. Неговото съдържание трябва непрекъснато да се обновява. В това обновяване ние ще бъдем непрекъснато с вас. Вратите на факултета и на университета ще бъдат винаги отворени. Искам да ви пожелая много радост да имате в този свят. И много, разбира се, чудесни ми. На добър час. Сега давам думата на декана на Машинно-технологичния факултет, професор Георги Тодоров, също за кратко приветствие. Уважаеми господин ректор, уважаеми колеги, драги гости, родители, скъпи абсолвенти, за мен е чест днес пред вас да застана и да ви приветствам с добре дошли на церемонията по връчване на дипломите. Годишната церемония. Днес вие завършвате най-стария факултет, основоположник на нашия университет, Машинно-технологичния факултет и завършвате най-престижния, най-добрия технически университет в България. В семейството на Машинно-технологичния факултет вие се включвате с нови знания, с нови умения, с нов поглед. А семейството е голямо. За 72 години Машинно-технологичен факултет са завършили над 20 000 инженери. Те са създали съвременната българска индустрия, те са я развили, а вие трябва да я обновите. Няма модерна държава без индустрия. Няма държава, която има висок стандарт на живота, без индустрия. Няма общество, което се развива добре, без модерните технологии. Вие наследявате това наследство, вие го имате, вие сте част от това семейство. Развивайте го, умножавайте го, пазете го,
наследството на висшето образование в България, на техническото образование и наследството на нашия факултет. За да стигнете до днес, вие сте извървали нелек път. Да си в днешно време студент от една страна е лесно, от друга е много трудно в сравнение с предни години. Но вие сте извървали своя път на студентските скамейки. Вие сте оправдали надеждите в собствените си възможности и вяра. Също сте оправдали надеждите на вашите родители, които са днес тук, всички вие, които сте вярвали в своите деца, помагали сте им, подкрепили сте ги, понякога сте се лишавали, вероятно, от различни неща, за да могат тези млади хора днес, които виждаме тук, нашите абсолвенти, да бъдат тук. И да правят това, което ще им даде бъдеще. В съвременния свят най-ценното, най-важното, след здравето е знанието. И отношенията на хората, разбира се, помежду си. Това са най-важните неща. И ако ние сме успели да ви научим как да се учите, вие имате своя път и своето бъдеще. Вашите родители могат да бъдат сигурни, че оне от вас, които са минали през тази школа, Техническия университет, имат бъдеще. За да имаме всички ние бъдеще, обаче трябва да имаме млади хора, които не просто отиват на работа и работят нещо. Ние трябва да имаме млади хора, които правят неща, които променят нещата, които променят на първо място собствения си живот, а когато всички променим собствения си живот, ние ще променим живота на всички. Много често ние се оплакваме в различни аспекти. Много често казвам България на последно място по различни показатели. Това е така и не е точно така. Аз мога да ви дам един пример, само преди няколко дни с една работна група бяхме в Брюксел, където се говори за дигитализация. Нещо, което ние сме подготвили абсолвентите ни да могат да се включат в този процес. Това е процес, той няма да започне днес и нито ще приключи след известно време. Но там България отново беше на последно място по дигитализация. И в една почивка българските представители, бяхме трима човека, запитахме как точно сте решили, че България е на последно място. И те ни казаха, вие имате Национален статистически институт и там установихме, че фирмите, толкова фирми, такава степен на дигитализация. Истината е друга. Истината е, че в България много фирми, които не са функционални, но всъщност ги имат регистрация, нямат уебсайт, нямат нищо, те всъщност нямат дейност. Това защо ви го казвам? Защото ние трябва да имаме самочувствие, което съответства на реалностите на една статистика. Те ще коригират статистика. В България нещата се случват, България не е това, което виждате само по медиите. България има една нова индустрия, България има ново съсловие, интелигентни млади хора, които работят в фирми, които продават своя продукт или услуги по цял свят. И ние нямаме причини да имаме ниско самочувствие или да смятаме, че сме на опашката винаги във всичко. Ние не сме на опашката. Нещо повече, в някои отношения ние дори сме начело на процеса. В това число и на дигитализацията. България е на второ място по скорост на връзките. България е на едно от челните места по дела на IT технологиите в брутния вътрешен продукт. Той вече е на 0,3%. Малко държави има с такъв ръст. Ръста на българската икономика е над 4% в последните години, около 4%, на машиностроенето специално е двуцифрен ръст. Имаме над 17% ръст в машиностроенето. Тоест няма никакво място за песимизъм, обратно имаме възможности пред нас, пътищата, световните пазари и световните изследователски центрове, университети, всичко открито. От нас зависи, от вас зависи. Вие имате всички основания да сте горди, че завършвате нашия университет, който непрекъснато се обновява. Виждате, даже отвън сградата в момента се обновява. Намираме се в зала, която също е обновена. Независимо от всички трудности,
живота продължава и ние се борим и ние смятаме, че вие ще продължите това усещане, че нещата зависят от вас, а те зависят от вас. Колкото и трудности да ви, до сега не е било лек. За напред също няма да ви е лек. Но нещата, които се струват, никога не са лесни. Лесните неща не се струват. Или са кратки. Има и приятни неща, разбира се, не само трудни. Има три неща, които аз така няма да се уморя да повтарям в различни поводи, академични речи и други, които отново си позволя да го обърна внимание. Има три неща, които са важни, които ние като преподаватели, като възпитатели, защото ние имаме усещането, че освен че учим на неща, се опитваме и да възпитаваме. Колко сме успели, това показва живота след това. Но три неща са важни. Първо, както каза и господин ректор, не спирайте да се учите. Съвременния свят знанието се удвоява на всеки 10 до 15 години. Световното знание се удвоява. И той, който пръкчита на това, което е научил или че има диплома, ще остане някъде в времето. Учете се през целия си живот. Ние сме ви научили да се учите, както споменах, значи сме изпълнили своята мисия. Второ, което е много важно, не спирайте да мечтаете. Казано е, че човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Не спирайте да мечтаете. И трето, не забравяйте учителите си. Не забравяйте университета, не забравяйте корена си, родителите си, където и да сте. Тия три неща са изключително важни за развитието на хората. Ние сме убедени, че вие оценявате всичко това. Убедени сме, че имате енергията, смелостта, държостта да направите живота по-добър. На добър път. Първенците от всеки един випуск биват отличавани с медали и почетни грамоти от Техническия съвет на Техническия университет София. Това е така и тази година. И нека дадем възможност на ректора на ТЕУ София, професор Георги Михов, да връчи медали. И така, медалите на Техническия университет получавам. Благовест Николай Златев. Специалност компютърно проектиране и технологии в устройство, получава професионалната квалификация машинен инженер. Честито. Златният медал на Техническия университет. Тук има една малка сума, голямо пипче, това е за купуване на медала. Само с приятел. И разбира се, грамотата, която удостоява към длъжността на медала. Втори златен медал се присъжда на Елизабет Ивайлова Иванова. Същия медал.
някой казва, че инженерството не е за жени, не е право. Един сребърен медал се връчва. Това е на Ангел Петров Стоянов, магистър. Да, има и пара. Сребърният медал същото е изображение както златният, само че са чисто сребро, хора 925 мисля. Сега давам думата на инженер Владовес Трантев, който току-що получи братния си брат. Уважаеми преподаватели, студенти, колеги, гости и приятели. Днес сме се събрали, за да удостоим, да почетем нашето успешно завършване на висшето ни образование, но то нямаше да бъде възможно без труда на нашите преподаватели, нашите неимоверни усилия, дългите нощи, които сме учили за кой изпит, кой протокол, който трябва да бъде напишен и така нататък. И как да ви кажем, въпреки че сме се трудили толкова много и си мислим, че това ни е послужило само за да стигнем до тук, тези наши усилия ще ни се възнаградят в целия живот. Затова пожелавам ви да продължите да се учите и в практиката, и до края на вашия живот, с цел да станете все по-добри инженери и по-добри хора. Пожелавам ви успех и на добър час! Оттук нататък по сценарий нашия декан професор Георги Тодоров ще продължи с връчването на дипломите, като ще започнем с тези абсолвенти, които са получили грамоти на Машинно-технологичния факултет. Антон Данилов Андонов, магистър. Абсолвентите по възможност се разположете на пътеката, за да имате по-бърз достъп. Също толкова голям пик с малко по-малка сума, за да почерпите. Искам да благодаря на целия машинно-технологичен факултет за многото знание, което са ми дали през годините, но най-вече на доцент Тонков, на доцент Саев и на прекрасното отношение на госпожа Митова, винаги попла и сърдечна в работа си. Георги Платнов Иванов, магистър. Димо Минчев Багев, магистър. Да. И също, със същата позиция.
Емануила Николаева Каранова, бакалавър. Иван Кирилов Каменов. Тук ли е Иван? Специално с индустриална технология, Иван. И Викторов Сапрен. Дина Стефанова Стоянова. Бакалавър. Къде е мина? Стига да бъдат настоятелни упорите. Започвам с връчването. Васил Иванов Любов, магистър. Те ще трябва да подчерпят за собствена сметка. Няма пик. Пламен Николаев Петков, магистър. Валентин Атанасов Атанасов, магистър. Георги Николаев Арападжийски, магистър. Димитър Борисов Димитров, магистър. Ми
Димитър Николов Тиразов, магистър. Десислава Валентинова Кръстева. Гледайте се, Слава. Иван Драгомиров Босев, магистър. Иван Иванов Станчев, магистър. Семир Николаев Колев, бакалавър. Няма ли го Кресимир? Няма го. Милена Валентинова Иванова, магистър. Николай Георгиев Неделчев, магистър. Тодор Цветиев Гаврилов, магистър. Христо Иванов Минков, магистър. Цветелина Цецова Георгиева, магистър. Цветелина Куклиев. Янка Цвяткова Богоева, магистър. Асен Боянов Романов, магистър. Ванина Николова Стойчева, магистър. Марета Малинова Самарчиева, магистър. Монисе Салих Уруч, магистър. Никола Лъчезаров Батакски, магистър. Теодора Христова Хараланова, магистър. Алил Хасанов Ходжа Хасанов, бакалавър.
Борислав Веселинов Чевдаров, бакалавър. Thank you.
Веселинов, Венелинов, бакалавър. Лай Георгиев Нанкичев. Николай Кутлев. Бенка Петрова Овчарова. Стойчев Георгиев Сераков, бакалавър. Тодор Владимиров Шестаков, бакалавър. Тодор Тутлия. Тодор. Тихомир Добринов Вратанов. Лъчезар Петров Геровски.
Димитров Петришки. Бакалавър. Петко Иванов Славов. Бакалавър. Петър Шипков, Добранов, Бакалавър. Румен Желязов, Мачаков. Румен тук е. Росен Николов, Спартянов. Много моля гостите да бъдат търпеливи. Церемонията не е. Станислав Здравков и Сьот. Светослав Кирилов Ганов. Надеждата на България.
бъдете живи и здрави, гледайте напред, бъдете смели.